Водан продължава, уважаеми зрители. Стъпваме на политическия терен заедно с доцент Валерия Кърдашевска и Максим Бахар. Здравейте, добре дошли. Честит празник. Честит празник. Честит празник на всички. Прекрасен празник. Прекрасен почти национален. Празник. Почти национален. Да. Добре. Празнично ли обаче на политическия терен от това, което наблюдаваме като риторика през последните два дни в контекста на изборните резултати, начина по който премина изборния ден, пък видеонаблюдението и всичко това, което ни показва, разминаването в гласовете? Дори в предварителния разговор коментирахме, че нещата са много познати. Не се случва като че ли нищо ново, нищо извънредно, но днес наистина искам още веднъж да кажа честит празник на всички българи, на всички будители, защото ние имаме такива. Не само сме имали, но и имаме в момента такива будители. И мисля, че това е един много хубав повод да се замислим дали този прекрасен български празник, който е роден на наша територия и който се е появил в едно много подобно на времето, в което в момента живеем. 22-а година министър Стояно Марчевски официализира този празник и го превръща в празник на всички българи, на будителите, за да могат хората, които по това време са загубили посока на къде въобще вървят и какво се случва, да си припомним, че това е след Първата световна война и наистина тогава мечтите на българите са били погребани едва ли не. Той създава този празник по инициатива на група интелектуалци. И аз, когато се подготвях за днешното предаване и си помислих, защо ли днес група интелектуалци не се съберат и не предложат в Народното събрание това да се превърне в не национален празник, а в европейски празник. Нека да събудим цяла Европа. Цяла Европа в момента е в подобна ситуация, разместват се пластовете, като че ли не знаем кое е истина и кое е лъжа, кое е добро, кое е зло. Но ако го превърнем този празник в един европейски празник, защо това да не е първата инициатива на това Народно събрание, 51-то? Да започнем с нещо заедно. Не съм оптимист, позволявам си. Нима няма политическа партия, която да го подкрепи. Не казвам, че е лошо. Много е хубаво, звучи прекрасно, обаче не съм оптимист. Какво биха могли да имат против? Коя партия може да излезе и да каже, ние сме против Деня на будителите да стане европейски празник? С какъв аргумент? Господин Бахар. Така, затварям историята и се връщам на 1 ноември 2024 година. Защото, каквото и да си говорим за историята, значи интелектуалци в България... Това е много хубаво. Да, наистина супер. Е много хубаво, ако се случи. Обаче, чудесно, от гледна точка на прагматизма, дали... трябва да видим какво се случва в момента. Интелектуалци през всички тези години са се събирали и са писали какви ли не петиции. Аз нямам спомен някой от тях да се е случила. Но, най-важното е сега да говорим за изкуство. И ще ви кажа какво е изкуство. Видяхме на отминалите избори изкуството да се купуват гласове. Видяхме изкуството да се печелят избори. Видяхме изкуството да се прави корпоративен вод. Сега е ред на изкуството на нещо, което в България никой не го умее. Изкуството на компромис. Трябва да има правителство и трябва да има хора, които да седнат. Това е за N-ти път. И тук в това студия, в други студия си оговорим, да седнат, дали ще е кръгла или квадратна маса или каквато и да е, и да си кажат, абе, къде е България сега 1 ноември 2024 година? Дай да видим какво правим от тук нататък, как овладяваме инфлация, как пишем нов бюджет, как отделяме пари за култура, за образование, какво правим от тук нататък 2024-2028 или която и да е. Но изкуството на компромиса, отново нещо, което много малко хора в България го умеят, трябва да доминира сега. И това е далеч по-важно, отколкото национални празници, които също сигурно в някакъв момент са били важни, отколкото това, кой печели, кой губи. Знаете ли, не знам дали спомните този филм за изборите, преди, ако не се лъжа, преди 15 години в Америка, когато Джордж Буш победи Ал Гор. С едни 250 или 300 гласа бяха в Майами. Днес в предаването. Ами, не съм го гледал предаването. Обаче това е хрестоматиен пример, как и тук реферирам, разбира се, към тези 20 и колко гласа, които липсват за величие. Станалото станало. Ако има нарушения, ако могат да се възстановят тези гласове, ако трябва да се касират изборите, нека съда да си каже долу. Сега, проблема на ние ли е точно в станалото станало?
Питам аз и като сме готови за компромис, да, като сме готови за компромис, т.е. че е време за компромис, готови ли са политическите формации на фона на назрялата вече тази обстановка и от това, което наистина видеонаблюдението ни показва. 28 гласа бяха, след това спаднаха до 21. Репортажът на БНТ от снощи на Милена Кирова показва, че всъщност тези гласове ги има, просто са нагорен или надолен ред от политическия субект, който трябва да ги бъдат написани на тях. И не е темата всъщност в политическия субект, а в начина по който се случва обработването на резултатите, преброяването, прехвърлянето. Всъщност, когато говорим за изкуството на компромиса, тук съм абсолютно съгласна, че това си е изкуство на компромиса, но ти можеш да правиш компромис само когато си много наясно със своите принципи и когато знаеш кое е истина и кое е лъжа, кое е правилно и кое е грешно, къде сме сгрешили и къде трябва да вложим всичките си усилия. В този смисъл, ако гледаме политическите субекти, те трябва да са много наясно с своите платформи, с своите идеи и принципи, които искат да отстояват. Само тогава те могат да правят изкуството на компромиса, ако са наясно. Ако ние не сме наясно за какво сме, но знаем за какво не сме, къде отива това изкуство? Няма, то се загубва. Това вече не е изкуство. Но ако се върнем пък на проблема с гласовете, понякога губиш не с 20, с един глас губиш. И трябва да можеш да губиш. Както не, трябва това, да можеш и да печелиш. Това е друга тема обаче. В случая говорим за нещо, което го има, но според видеонаблюдението не е отчетено както това, трябва. Което, това е друга тема обаче. Това, което на мен ми направи преди малко впечатление в брифинга или новини на МВР. На МВР. Да. Това, което изнесе като информация министъра на вътрешните работи. Преди са направени толкова, сега са направени толкова. Но пак не чуваме кой купува това, гласове, коя но, политическа партия. Обърнахте ли внимание, че тази информация се поднася едва ли не като че ли това е нормално? Нормално е да има толкова много сигнали, нормално е да има толкова много опити за купуване. Не, не е нормално. Ние свикнахме това да е нормално. Трябва да кажем, това не е нормално. Това, че се е случвало и на предходните, и на по-предходните... Не е ново явление, факт. Не означава, че това е нормално. Само, че не може да го предотвратим. Ние тук още повече в това студио... Те нямат правомощия нито да препрояват, нито да... Ние не можем да го предотвратим. Аз затова, от чисто, ако щете, комуникационна гледна точка, искам да видя политици, които да кажат, абе нека съда да си върши работата, то е отделно от държавата, то е най-висшата институция, ама ние да седнем и да видим какво се случва с България, защото това са седми избори, ако не се лъжа, за много кратък период от време и не, че са изхарчени едни огромни пари. 950 милиона от 21 април месец. 1 милиард, примерно, изхарчен, който може да отиде наистина за по-добро образование, за здравеопазване. С 1 милиард сигурно 5 прекрасни болници могат да бъдат построени. Но да кажем, това е цената на демокрацията, да кажем, демокрацията е много скъпо удоволствие. Нали, Уинстън Чърчил няма по-добре измислено и всичко останало. Обаче, сега, вече, ноември 24-та година, трябва наистина да имаме зрели политици, които да не... малко да си потиснат егото, ако може, ама мъничко, така да си го потиснат егото и да разговарят очи в очи и да се срещат всички до един, а не да казват с този не мога, с онзи не мога. Точно обратното. Искаме и трябва да имаме политици, които да казват какво могат, а не какво не могат. А ние през последната една седмица само това слушаме. С този никога, с този това. Той какво каза за мене преди изборите? Някакви такива някакви истории на дребно. Да се върнем пак на 1 ноември. Какъв по-добър повод от това? Да седнат всички заедно и да кажат 1 ноември е прекрасен празник, ден на будителите, ден на просветителите. Нека всички заедно да го предложим това да стане европейски ден. Това да ги обедини. Нека да започнат с нещо, което ги обединява. Защото това, което ни предстои с конституирането на първото заседание на 51-я парламент е, те отново да се скарат кой ще бъде председател на парламента. Започнете с нещо, което ви обединява. Започнете с обединяване около ценности, около принципи, около нещо, което може да бъде припознато от всеки един член на това Народно събрание, независимо от коя политическа партия е.
представител в Опасявам се единствено от това, събрание. Че те ще се обединят по една тема, обаче това ще е само по една тема. Там нататък пак ще влезем в сагата за избор на председател, пак ще влезем в сагата с декларациите, санитарни кордони и така нататък и така нататък. От тази гледна точка, чисто комуникационно, само господин Бехар за момент, доцент Крадашев, какво виждате? Защото господин Бехар каза, че веднага са започнали разделителните линии и граници да се поставят. Доколко това ще доведе до някакъв, как да кажа, резултат на стабилност, на нещо, което да се сгуби пак. Сега, дори аз като го казвам нещо да се сгуби, си личи, да. Че Но нека да опитаме да запалим тази малка искра. Ако не се опитваме и не палим дори малки искри, няма съгласна как да стане съм. Огън. Съгласна съм, но с оглед на тези политически играчи, които имаме в момента, които сме избрали. Дори това да бъде повода да седнат на една маса. Какво по-хубаво от това? Нека да седнат за това, а оттам нататък да видим как ще се разбират по останалите теми. Добре. Но нека да седнат. Добре. Защото в момента, тук съм абсолютно съгласна, те дори отказват да седнат на една маса всички заедно. Нека да седнат за това на една маса и оттам нататък да продължат разговорите. Мисля, че е достатъчно добър и силен повод. Те не седнаха на тази въпросна маса и преди изборите, защото нямаше лидерски дебат. Нямаше истинска дискусия. Обмяна на стратегии и на концепции. Но тъй като говорим за принципи и като слушам поне първите 3-4 политически сили, всеки казва, ние си имаме принципи, ние не отстъпваме от тях. Няма по-важен принцип от този България да върви напред. Ама няма по-важен принцип. Така. Няма по-важен принцип от този България да се представи пред света като една добра европейска държава, пълна с млади, интелигентни, амбициозни и можещи хора. Каквато е от действителността, обаче никой не го знае. Защото, нали си представяте, ако стоиш на 72-я етаж на някой на бустъргаджа в Чикаго или в Нью-Йорк или в Франкфурт и четеш какво се случва тук, какво си мислят инвеститорите, между другото много важна тема за бизнеса, за икономиката, какво си мислят инвеститорите, какво се случва в България. Не се случва нищо драматично, обаче трябва наистина да се научат нашите колеги, за които сме гласували за тях, политиците, да правят компромиси и да гледат малко по-напред, ако може. Ако не може, пак избори. Оптимисти ли сте, че България ще има редовен кабинет сега в рамките на 51-я парламент? Аз съм умерен оптимист, но все пак съм оптимист. Кое ви дава това разсъждение? Фрагментацията, т.е. възможностите за конфигурации повече отколкото в предишния парламент или нещо друго? По-скоро като цяло обстановката и настроението, което без съмнение всички, които ще влязат в 51-я парламент, са го усетили по време на кампанията, по време на срещата с хората. Наистина имаме нужда да стигнем до това да отворим сърцата и умовете си, за да можем да направим крачката напред, да можем да излезем от това състояние, но наистина с чисти сърца и умове. Господин Бехар? Ами, знаете ли, избирателите, всички тези 3-4 милиона или колкото сме избирателите в България, се уморихме да гласуваме. Обаче и политиците се умориха да правят предизборни кампании парите или да участват в избори. Скоро. Парите на политиците, да, но и те се умориха. Да, за кампанията. И си мисля, че след 7 избори и след 7 кампании и след 7 опита, вероятно ще наделее разума и ще има правителство в България. Много голям оптимист съм, това се на английски се нарича wishful thinking, или т.е. Да, много да, ми да. Се иска. Да, пожелателно мислене. Много това, сакам това да се случи. 7 е свещено число, така че... Сетих се пък за песента на Васил Найденов 7 пъти. Да, и дано имаме правителство и виждам много разумни хора, между другото, в парламента. Освен и хора, които са много негативни и така с много лоша енергия излъчват, когато ги гледаме от екраните по студията или пък от време до време ходя по разни дипломатически приеми, виждаме ни много намръщени политици, които не искат с никой да говорят, защото са много. Да? Но въпреки това, си мисля, че има и разумни хора, които разбират, че няма нищо по-важно от това България да върви напред. Да си го пожелаем и да го визуализираме, че тя ги има някъде там. Има да завършим разговора, всъщност така, както го започнахме с този призив към народните представители за Деня на будителите. Ако трябва днес да споделите нещо на нашите зрители, конкретно насочено към тях, какво би било
В контекста на деня, разбира се. Имам предвид не за политическия терен. Не, да не губят вярата си. Добре. Будителите са хората, които са в нашите компании, в нашите офиси. Менеджерите, менторите. Хората, които учат по-младите как да правят пари, как да работят добре, как да стават добри професионалисти. Разбира се, писатели, композитори, музиканти и всички тези хора на изкуството, да. Но тъй като икономиката продължавам да си мисля, че е изключително важна, по време на криза, по време на труден период, трябва да обръщаме повече внимание на тези хора, от които се учим. Без значение къде са. Тези хора, може да е малка компания с 3 души и менеджера да е толкова талантлив и толкова способен и толкова харизматичен и обаятелен и умен и предвидлив, че да научи 3 души, които да научат още 3. И благодаря. Това се нарича водителство. Благодаря ви. И тук аз бих добавила, че всъщност всеки един от нас, дори в личния си живот, в неформалната си комуникация, не професионална, е съобразен будител, защото можем да си помагаме, да се събуждаме, да се сръчкваме, когато видим, че някой се е успал буквално и преносно, разбира се. Това е най-важното будителство. Хората, така, които са до нас, да, са най-важните будители. И още една скоба обаче. Медиите. Вие. Опитваме се. Да, медиите. Стараем се. И хората, дори сами себе влияние. Си да събудим. Понякога е нужно сами себе си да събудим, да разтърсим от това летаргично състояние, в което понякога изпадаме. Благодаря ви много за този разговор. Честит празник отново и вие сте будители. А след малко нямам търпение даже вече Добромир Банев да влезе тук в студиото, за да продължим разговора в изцяло празничната му нотка и в това да си кажем няколко хубави, красиви думи и послания, като глътка въздух на база на ежедневието, което водим забързано, с ангажименти, с обсъждане, анализиране на тежки политически въпроси. Така че след малко продължаваме с писателя Добромир Банев.